Много е важно да имаме разбирателство помежду си по въпроси не само по които можем да работим заедно, а и по които смятаме, че имаме спорове помежду си. Како гледате на можноста македонско-бугарскиот проблем да се решава според моделот на случајот помеѓу Загреб и Љубљана, а тоа е Северна Македонија да ги отпочне преговорите со Европската унија, а паралелно двете соседни земји Северна Македонија и Бугарија да бараат решение за спорните и деликатни прашања. Постои ли ваква можност? Този модел, който споменавате, всъщност показва, че нерешени въпроси след това в хода на преговорите бавят и затормозяват процеса. Ако върнем лентата назад във времето, имаше един период от около 9 месеца, през който период Словения не даваше съгласие по хода на преговорите на Хърватия и това силно затормозяваше процеса. Тоест, този модел показва, че ако има отворени въпроси, е добре те да бъдат решени предварително или поне да бъдат договорени гаранции, че те ще бъдат разрешени в най-скоро време. Печатокот е дека после двете средби на двете влади во преден план сега се ставаат економските прашања, а сосема во позадина она што можеби е што двете земји ги раздвојува, тоа се дел од историските прашања и дилеми. А от срещата днес на двете правителства, премиерите обявиха, че работната група по историческите въпроси е договорила един динамичен график на разговори помежду си, за да може да се обсъдят и решат отворените исторически въпроси. Що се касае до другите работни групи в икономиката, двустранният културен обмен и инфраструктурата, тяхната цел е по-нататъчно сближаване, по-нататъчно сътрудничество и създаване на тази положителна атмосфера за решаване и на чувствителни въпроси между двете държави. Това, което в международните отношения наричаме Positive Agenda, това вече е постигнато между София и Скопие и за това казвам, аз съм умерен оптимист, че в едни разумни срокове двете държави ще постигнат своите стратегически цели. За България стратегическа цел е спокойствието, стабилността и просперитета на всички наши съседи. За Република Северна Македония стратегическа цел е започване на преговори и след това присъединяване към Европейския съюз. Што за вас, како поранешен амбасадор во Европската унија, би било успех? Кое би било успех? Да. Успеха би било да се постигне съгласие за един конкретен график за решаване на отворените въпроси, които са по-дългосрочни и предприемане на конкретни краткосрочни мерки, които да позволят свикване на междуправителствената конференция по преговорите. Амбасадорке, зошто официјална Софија инсистира граѓаните кои се декларирани како бугари во Северна Македонија да бидат дел од македонскиот устав? Това е въпрос от пакета 5+1 или вече 4+1 и може би най-чувствителният въпрос за България, по който има и политически и обществен консенсус. Даваме си сметка, че това е един процес, който ще отнеме
време, но именно заради това България настоява да получи гаранции, че това ще се случи. Зошто Бугарија бараше меѓу другото гаранции дека Македонија, дека Северна Македонија нема територијални претензии во ситуација кога двете земји се членки на НАТО? България предпочиташе да има яснота по този въпрос и за това настояваше за тази вербална нота. Мисля, че сега този въпрос е затворен. Кои се според вас спорните точки од делот на историските прашања? Што е оно што ги раздвојува двете земји, а што е оно што може да ги поврзе? Двете държави трябва да намерят общо разбиране за общата история. Това е най-чувствителният въпрос, по който се надяваме, че Комисията по исторически въпроси, двустранната комисия между София и Скопие, така с един конкретен ритъм на работа ще постигне съгласие по това разбиране.